До мен е поп-фолк звездата Лорена, която има тази вечер участие в бикини. А това, което реших днес да си поговорим с нея, така първо да ни разкажеш как минава твоето лято. Имаш ли някакви незабравими лета, които така са ти останали трайно в съзнанието? Аз обожавам лятото като сезон. Аз съм морско чедо, както казват, нали, хората. Живея на морето. Не пропускам да всяко едно лято да си изкарам в Царево. Там е семейството ми. Там живеят те, сега сме с малкия там. Имам едно много любимо лято. Беше някъде преди 5 или 6 години, заедно с Десислава, с Галена и с една моя приятелка, наша приятелка обща, която е от Турция. За нас всяка една вечер беше July Morning. Сигурно през вечер посрещахме слънцето. Всяка вечер беше купон, като под купон, не разбирайте, напивания, излагации и така нататък. При нас беше смях. И пеене сигурно яко. Опене яко. Галена има апартамент в Слънчев бряг и ние основно оставахме там. Комшиите бяха вдигнали ръце от нас. Не, че им беше лошо, защото ние всяка вечер бяхме на терасата събрани. Десислава беше в ролята на като две капки вода. Само си задаваше някакъв образ и тя започваше да пее. Беше много яко. Просто. Само си представи, излизам аз на терасата и гледам три прекрасни поп-фолк звезди. Ти, Десислава и Галена, които пеяте. Това е мега яко човек. Ние бяхме тогава в роля, аз, Галена и нашата приятелка Семи от... бяхме в ролята на жури. И само задавахме на Десислава и спени Майкъл Джексон. И тя започваше, ама тя беше с танците, атракциите. А беше много готино. Промених вече 10 адреса, телефонният номер свари. На мъжът не познат с мерцедеса, като сянка след мене върви. Миг покой, нямам аз. Телефонът свари на шедер и един мъжки глас ми говори с арабски акцент. Това е, между другото, уникална имитаторка. Много харесвам. Веднага като съсета за имитации, първото нещо, което сещам веднага да изслава, което имитира, е Камеля. Просто номер едно е в Камеля. Аз не знам дали има образ, който Десислава не може да изимитира. Точно през това лято си спомням. Една сутрин се събуждаме, решаваме, че ни е скучно. Тръгваме за Турция. Палим колата. Тогава бяхме с Галена колата. Палим колата. Нашата приятелка от Турция отново с нас в България и ще ни разхожда тя там. И почваме в колата, ключеци, в движение, по пътя, спираш на светофара, излиза се, танцува се, хората стоят и гледат, в Турция става въпрос, не още в България. След което, примерно, Десислава каза, сега ще ви спея една песен на турски и започва да пее. И ние си нямаме хал-хабер понятия с Галена, какво пее, слушаме само, че пее някаква турска песен. И нашата приятелка от Турция започва да се смее. И ние, защо се смееш, тя вика, защото вика, това не е на турски, а то така звучи. Сякаш наистина ти пее, нали, на турски. Казваш и да ти пее на гръцки. Почва по същия начин. Тя е просто феномен. Феномен. Де си обичам те. Това лято е по-специално за тебе, защото за първо лято ти имаш дете вече. Да. Вече успях да го заведа на плаж. Смятам изцяло да се отдам на детето. В смисъл във всяко едно свободно време. Програмата ми е доста пълна от към ангажименти, но слава Богу, всичко е тук на морето. Както вече казахме, ние се установихме за сега за лятото тук, така че след всяко едно участие прибирам се, доколкото успявам се наспивам оттам при детето и каквото мога за себе си да грабя като спомени, като емоции, ще си го дам и на себе си, ще се опитам да си го подаря.